Ние сме ученици от 11 клас от професионална гимназия по туризъм Алеко Константинов, град Плевен. Нашата специалност е екскурзоводско обслужване. Изучаваме професията екскурзовод. В процеса на обучение получаваме професионални знания и умения. В момента сме на практика в регионалния исторически музей. Като екскурзовод аз пътувам с различни хора. Мога да опозная нови места и националните богатства на нашата и чужди държави. Уважавам културата, традициите и обичаите на всеки народ. Придобивам личностни и професионални качества като отговорност, организираност, инициативност, креативност, вземане на бързи решения, дипломатичност, умения за работа в екип. Като екскурзовод аз влизам в ролята на преводач, аниматор, спортен учител, спасител, артист, стюард, етнограф, археолог, историк, дегустатор на вина. При постоянните контакти с хората аз съм въвлечена в теми от различни области на обществения живот – идеология, политика, култура, здравеопазване и икономика. Всички ние се радваме, че избрахме професията екскурзовод. Пред вас е Вълчетрънското съкровище. Това е най-голямото намерено златно съкровище на територията на България. Открито е през 1925 г. в село Вълчетрън, Плевенско. Тежи 12 кг и половина и е от чисто злато, 24 карата. Състои се от 13 предмета, 7 с формата на похлопаци, 4 дълбоки чаши, една голяма купа и един троен съд, в който е съставен от 3 бадемови тела, свързани помежду си с тръбички и с 3 дръжки, които образуват цяла система от скачени съдове. Предполага се, че похлопаците са музикални инструменти, цимбали, използвани за различни религиозни церемонии в култа на Дионис, бога на виното, тачен от древните траки.